На 6 януари арменците по цял свят празнуват Коледа. Арменската църква отбелязва в един и същи ден и Рождество Христово и Богоявление. Какви са традициите? Гости в студиото са Флора Дилгерян, хореограф, и Анахит Ангатян, педагог. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Благодарим за поканата! Благодарим, че приехте. Да започнем с разговора, тъй като времето върви изключително бързо. От кога започват постите при вас? И така, за да въведем към 5-ти като дата. Постите преди Рождество Христово започват 5-6 дни преди това. И това е и причината много често новогодишната трапеза да е напълно постна. До бъдния вечер се избягва тежка работа, даже ако може, и се препоръчва да не се работи. Пети вечерта, как посрещате празника, с какво настроение, с каква молитва? Ами на пети вечерта всъщност обикновено отиваме на църква и там, когато литургията е завършена и свещеникът запали свещ, всеки си взима по тази свещ, за да занесе в дома си божествената светлина. Да огрее дома, да огрее сърцата на хората. И след това имаме празнична вечеря. В нашето семейство, например, винаги присъства риба, защото се счита, че след като литургията е завършила, вече е време за празник и постите също са свършили, така че при нас обикновено това е традиция да хапваме риба. До 6 сутринта как се поздравявате за празника? Христос занавия в Хайтнецав. И се отвръща Месиевцес Мец Аведис или Орхняле Хайтнотюна Христоси, което означава преведено Христос се роди и се яви и да бъде голяма, как точно по-ори казваме, на нас и на вас голяма вест. Да. Такъв е обичаят. Защо празнувате на 6-ти, а не на 25-ти? През 451 година се състои един голям църковен християнски събор, на който Армения не присъства. До този момент всички християни празнуват на една и съща дата Рождество Христово, но на този събор се взима решение Рождество Христово да се отбелязва на 25 декември. Армения в този период е в война с Персия и поради отсъствието си на събора остава да празнува на 6-ти. На 6-ти празнувате и Рождество, и Богоявление. Точно така. Какви са традициите, свързани с осветената вода? На 6-ти, след приключване на Светата литургия за Рождество Христово, свещеника освещава вода с миро. И всъщност всеки един мирянин може да вземе от тази вода за себе си, за да занесе в дома си. А също така на 6-ти след литургията свещеника посещава и домовете на миряните, където освещава хляба, водата и солта в дома. Какви са традициите, свързани с празничната трапеза на самия празник? Какво приготвяте? Ами, сякаш няма. Постните ястия задължително присъстват. Да, сърми, ако трябва да кажем по-конкретно. Приготвя се и манта. Мантато са специални направени квадрати от тесто, в които се слагат, може да е месо след приключване на постите, или се слага като паста от боб или картофи с лук и много подправки. Това се запича във фурната. И задължително също така по време на Рождество Христово на масата да присъства анушабор. Тук сме донесли нагледно да покажем как изглежда, или това е възможно е така да изглежда. Всяка домакиня си има нейния начин на приготвяне, но анушабора, той е директно преведен, звучи сладка супа. Приготвя се от жито и много ядки, сушени плодове. Това е нещо задължително, което е така семейна рецепта на всяка една арменска домакиня.
И също така, сякаш приготвянето на този десерт е като мерило за моженето на всяка домакиня. Например, когато си отиваме на гости, всяка носи своя аношабур, предлага го, всяка опитва как се е получил твоя, а моя тази година не се получи толкова добре, но пък твоя много добре се е получило изобщо. Това е наистина традиция, която се спазва и до ден днешен, и от нас, като вече млади, или вече не толкова млади. Трябва да кажа, но че много плашещо ми изглеждаше първоначално на приготвянето също на аношабура, защото той продължава, приготвянето му продължава 2 дни, мога да кажа. Да, точно така. Изключително бавно и с така дълга церемония и старание се приготвя аношабура с цел. Цял ритуал е и всъщност наистина символизира, тъй като вътре е много богат на сушени плодове, на ядки, розова вода има задължително. И като цяло идеята е да има една изобилна година, щедра, богата и здрава година. Това символизира всъщност този специален десерт, който винаги присъства на новогодишната и на коледната трапеза. От името на екипа благодарим, че сте ни го донесли. Ще го опитаме с най-голямо удоволствие. Кой го приготвя, за да знаем до година от кого да очакваме? Аз бях в случая. Аз тази година за първи път в живота си сама приготвих аношабур и наистина усетих този целият ритуал и това богатство да поднесеш нещо вложено с любов на своите близки. Наистина е много хубаво, много, много ценно. Каква е символиката на Нара в традициите? Нара или на арменски Нур е един от плодовете символ на Армения, наред с кайсията. Счита се, че в Нара има 365 зрънца, точно толкова колкото са и дните в годината. И винаги на Рождество Христово свещеника освещава един нар и всъщност са подготвени за всички миряни още много такива и всеки може да занесе в дома си също нар, като се счита, че той е символ на плодородието, на изобилието и отново на здравето. Така че ние сме много свързани с този плод и определено присъства, между другото, също и в много от ястията ни. Също не само за украса, но и се хапва много често в различни вариации. Между другото, ако мога да се върна малко по-назад в типичните ястия, които се поднасят на Рождество, едно от интересните ястия е чамичов пилав, което представлява ориз с стафиди. Като символиката в него е ориза представлява човечеството, а стафидите представляват хората избрани да следват Бог. Mm-hmm. Това е нещо специфично, което арменците приготвяме и така тази символика някак ми се струва много красива. Госпожо Ангатян, до каква степен комерциалните навици, които са ни така обзели последните години, при вас присъстват в празника? Питам ви в качеството на педагог. Ами, неизбежно е, считам, това да повлиява. Това, което аз специално, тъй като от миналата година съм поела арменската детска градина неделна и там с децата наред с това да учим думички на арменски, песни, стихотворения, наистина се старая да им фокуса да бъде обърнат към това, да сме заедно, ценността да бъде в това, да правим неща заедно, пълноценно време да бъдем заедно и да не е толкова върху именно тази материална стойност, за която става дума. Смятам, че всяко семейство и прави каквото е възможно. Самия факт, че ние сме една малка общност в град Варна, но това спазване на традициите, това, например, че на 5 вечерта също има деца, по-големи и по-малки, които са като коледари, които взимат от свещите и обхождат домовете на тези, които желаят, носят коледния дух, носят добрата вест. И всичко това сякаш ни връща към изконно ценното и важното. Смятам, че ние се умяваме да го запазим и съхраним и да го предадем на следващото поколение, разбира се. Това е ценното. Флора, вие като хореограф ще излъчим кратък откъс от една изненада за зрителите. След малко аз ще я анонсирам, но вие ръководите и детска танцова група. Дори в чужбина така се радвате на успех. Да, миналата година, в интерес на истината, се навършиха 25 години от основаването на арменски танцов състав Гаяне Марашлян.
Действително, аз съм един от танцорите, които са от първия момент до сега в танцовата, активно действащи. Мога да споделя, че всъщност това, което най-много ме радва, е тъй като ние приемаме работата си като мисия. И ясно е, че ние не сме професионални танцори, но за нас е изключително важно да се предаде това познание, култура, традиции на следващите поколения. Това, което се замислих преди малко, беше, че най-ценното за мен е това, че тези, които започнахме да танцуваме, след 25 години част от нас танцуваме на една сцена заедно със своите деца, които вече сме придобили и те са пораснали достатъчно, за да могат да се включат и те. Така че ето тази приемственост и продължаване за мен е най-ценната.